Симо, здравей! Радвам се да те видя, виждам те вече. Надявам се и връзката ни да е чудесна до края на разговора. Здравейте, добро утро в този прекрасен ден за всички учащи. Да пожелаем успех на всички ученици. Успех. И времето, разбира се, се е подготвило прекрасно за този първи ден. Чакай само преди да започнем с времето. Да, чакай преди да започнем с времето. Ти също имаш дечица, така че успешна да е учебната година и за вашето семейство. Горди да сте и да им е така леко и спокойно. Благодаря, Лора. Единия порасна вече е студент. От понеделник дори е вече в аудиториите на Медицинския университет в Плевен. Но другото, да, по-малкия ученик се връща и на него да пожелаем класната стая. Да, успех на всички ученици. Още веднъж поздравления за тях и да им мине успешно, ползотворно, спокойно и без кой знае какви препятствия учебната година на всички ученици и родители. Кажи ни сега, посрещани слънце, очаквахме между другото разваляне на времето. Не знам дали това ще дойде на малко по-късен етап през днешния ден. Имаше прогноз за валежи в Северозападна България, в западните части. Разкажи ни, какво да очакваме? То не точно разваляне, но да го наречеме смущение в атмосферата. То и в момента преминава над нашата страна. Това, че над по-голямата част от страната е слънчево, не така е в североизточните райони, в Североизточна България, където в момента е облачно, някъде от Велико Търново на изток, като се тръгне, небето е покрито с облаци, дори нещо повече. На места там в момента превалява. Превалявания за първи учебен ден, може би точно когато се открива учебната година, ще има по някои градчета близо до северното на Черноморие. Но в последствие облаците на Северо-Исток ще намалеят. Но пък над Западна и Северна България отново ще се заоблачи и след обед на много места в западните райони, в Северна България ще превали и ще прегърми. Добрата новина в този случай е, че все пак в едно от около 90% от училищата по време на откриването на самата учебна година времето ще бъде доста подходящо. На другите места, където превалява, тези валежи са слаби, краткотрайни, пък на учениците и учителите ще им върви по вода. Дай Боже така да е. Здрави и успешни. Кажи ми обаче с времето какво ще се случи след събота нататък, да погледнем и малко по-дългосрочно към следващата седмица. Гледайки напред в прогностичните модели, виждаме, че утрешния ден на събота, макар и почивен, ще бъде така динамичен от метеорологична гледна точка. На много места около обяд в Северо-Източна България, по-късно през деня и в останалата част на страната ще има превалявания и прегърмявания. Между другото, тази нощ, петък срещу събота, валежи и грамотевици ще има на доста места в западната половина на страната, като условия за малко по-интензивни валежи, но за сега условия за проблеми не изглежда да има. Ще има в централните части на Северна България. От неделя започва стабилизиране на времето. Все още преди обед на места по Черноморието и планините ще превали за кратко, но постепенно облаците ще намаляват и през повечето дни на следващата седмица ни очаква едно късно лятно време с прохладни утрини и какви доста температури? Топли след обеди, максимални температури от порядъка на 28 до 30-32-3 градуса, така че късното лято продължава, който не си е свършил земеделската или някаква друга работа на открито, да използва следващата седмица за тази работа. Да, ще има малко повече облаци в следобедните часове в вторник, сряда над западните райони, дори е възможно да превали, но тези валежи ще бъдат все още от типичния за лятото краткотраен тип, така че спокойно можем Добре. Да кажем, че поне есента на този етап е далече. Сигурно се питате кога ще дойде най-накрая. Чакай есента. Малко, ама изпреварваш. Ти си, имаме телепатия с теб, имам чувството сега. Това щях да те попитам. Обаче преди да те попитам кога в крайна сметка ще дойде есента, защото аз, например, много обичам есента, но да кажем отново, който не е плажувал достатъчно, може да свърши тази работа до следващите колко? Седмица, две, три? И стигаме до въпроса кога идва есента. От 23-24 спокойно може да се вземат следващата седмица от 7 дни. Ще има поне 5-6 много подходящи за плаж, включително и по нашето Черноморие, където в момента вече е доста спокойно.
цените са, да ги наречем, поносими спрямо това, което беше в високия сезон. Така че, който има възможност, да, хората с ученици малко трудно ще направят това, но пък който има възможност, нека да използва последните така хубави дни. Само да кажем, че около 22 септември, Симо, около 22 септември отбелязваме независимостта на България. Там се събират едни почивни дни и казваш, че времето ще е подходящо дори да скочим до морето. Отскочим предвид. Не да скочим в морето. Да кажем, че до тогава ще е по-прекрасно и подходящо, защото гледано от сега до след това са почти 8-9 дни до следващата серия почивни дни, която предстои, петък, събота и неделя. За сега изглежда, че ще имаме смущения и тогава. Не може с детали да се каже точно кой ден ще премине, но със сигурност през периода 22-24 отново ще има ден с превалявания и захлаждане. Остава да се уточни кой. Аз стискам палци да не е на 22 или 23, по възможност да стане на 24, но както знаем всички, това не е пожелание. Ами каквото стане. Аз се надявам да се чуем до тогава, за да вече да имаме по-точна прогноза, тъй като до 22 септември има още доста време и твърде дългосрочна е прогнозата, която правим сега. Затова е с тази условност. Сега, ти, между другото, предупреди целия ни екип с това, което се случи на практика в Царево, тези опустошителни порои, това, което наблюдавахме в Гърция също. За съжаление, пороите в нашата страна, така не искам да помрачавам днешния ден, но отнеха човешки животи. Този път, за съжаление, това се случи. Очакват ли ни още такива явления? Понеже споменаваш, че ще има валежи, но те ще са по-скоро краткотрайни в някакви нормални рамки, като количество валежи, вода, която ще се излее над нашата страна. Към този момент ситуация подобна на тази, която предизвика трагичните случки от началото на миналата седмица, не се виждат поне в близките 10 дни. Да, днеска вечерта и утре, както казах и преди малко, условия за по-интензивни извалявания до 30-40 литра на квадратен метър ще има на места в централните части на Северна България и по-специално пред Балкана и Дунавската равнина, но не би трябвало да има проблеми с тези извалявания. Следващия процес, който най-вероятно ще бъде около през периода 23-25 септември, е твърде далеч, за да имаме кой знае каква конкретика, но отварям една голяма скоба. Такива случки, както имахме и ние, както имаше и в Гърция, трябва да кажем, че е твърде вероятно да ги имаме и в бъдеще. И то не за друго, защото ние нещо сме направили, а просто атмосферата е в такова състояние, че има подходящи условия за изваляване на такива огромни количества вода. Така че ние от тук нататък, независимо дали ще имаме по-голяма успеваемост или по-малка, защото съгласете се, че изготвянето на прогнози за такива големи количества е доста трудна задача, но независимо от това, ние трябва предварително да сме готови за такива извалявания. Какво означава това? Това означава по места да бъдат изготвени стратегии за бързо реагиране. Защото дори и да се беше направила по-точна и конкретна прогноза, да ви кажа честно, не знам какво повече можеше да се направи от това, което се направи в този случай. Не за друго, а защото просто подготовката ни е... Не от днес за утре, а трябва да има превенция много по-рано. Да. Съгласна съм да се обследва и инфраструктурата и така нататък и така нататък. Обсъждахме всички тези проблеми, чакаме още обяснения, доклади, инспекции и така нататък. Надявам се да се стигне до някакъв разумен изход от гледна точка на решения, които да имат своя превентивен ефект за в бъдеще. Симо, благодаря ти. Климатологът Симеон Матев в нашия ефир. Забравих, давам ти възможността, завършваш винаги разговора с едно пожелание. Аз как да си го взема, да те прекъсна, но благодаря, че се сети и нека времето бъде с всички нас, с учениците и с цялата ни държава, защото в момента имаме нужда от точно това. Благодарим ти, Симо. Благодарим ти. Успешен ден и на теб, хубав и слънчев. Разбрахме, че ще е слънчев поне днешния ден. Очакват ни високи температури през следващите седмица-две, така че, уважаеми зрители, може да направите съответно планове, ако имате тази възможност.
Останете с нас. Отиваме към една реклама, защото все още премиера Николай Денков се бави. Очакваме така неговото изявление, празнично слово, можем да го наречем, от Националната природо-математическа гимназия. Ще го излъчим на живо и ще видим, разбира се, атмосферата от